Какво представлява умният дом и защо всички са се загубили ума по него? Ежедневно сме притиснати от лични и работни задължения. Прибирайки се вкъщи, чувстваме сигурността на нашата крепост, но въпреки любовта ни към нея, тя ни засипва с притеснения и други задачи. Живеем в напреднала цифрова ера, даваща на хората много възможности и предимства. Представете си дом, в който вашите домашни уреди могат да ви улеснят още повече, отколкото сега. Подобна визия за начина на живот е идеята за умен дом. Тя е базирана на принципа на комуникацията чрез интернет между уредите и център за комуникация, например смартфон. Основните предимства на умния дом са сигурността, гъвкавостта. Нека вземем за пример скучното осветление, което при подмяна с умно такова би имало възможността да се настройва спрямо вашият график, спрямо вашите предпочитания и така нататък. А какво ще кажете да имате възможността да контролирате температурата на дома си изцяло от смартфона, като може да го настроите така, че да получавате автоматични известия за максимална ефективност. Смарт могат да бъдат и хладилниците, фурните, пералните, сушилните и много други.